Проносим спокойно. Господин Рушевски, кой предложи Певски? Оставка! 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 Кой ви наложи кандидатурата на Певски? Чудвам, че чак сега си. Не се сърдете, господин Орешарски, ние не към вас. Към вашия пост и ролите, която играе. Айде на паметника по мен да помълчим малко на този. Кой предложи Пески? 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 Свършили. Добър ден. Кои пари са свършили според вас? За какво пари да са свършили? Веднага ви отговарям. Парите за тия, дето са ето там. Кой плаща според вас? Имам една молба към вас. Ще ви отговоря. Можете ли да снимате колко са от телевизия? Абсолютно точно това правя. Така, кажете, кой според вас плаща? Това е интересният въпрос. Иво Прокопиев и Цветелина Борислава. Иво Прокопиев. Друг някой плаща ли, освен Прокопиев и Бориславова? Друг някой плаща ли? Да. И други плащат. Кои? Кажете две-три имена. Борислав Борисов също. Борислав Борисов. До сега три ви казах. Малко ви мисля. А на кого плащат? Ето ги. На протест. А, така. Thank you.